Ето ма, другаря, я влезнах. Кажете ми име, презиме и фамилия. Първо аз се казвам Крум. Така, презимето? И презиме, и предлете се, то са неизмерено, но си е същото. Ма кой те пита как се казваш зими, как се казваш лети, бе? Питам те име, презиме и фамилия. Първо, второ и трето име. Крум Зарков, другаря съдия. Така, трето? Трето съм го забрал да го не помним. Имаше още едно Крум Зарков Дънков. Добре, той Дънков как ще го запиша? Па да си учил да знаеш да пишеш. Бата огазал съдят, разбиш. Бе, ти чуеш се какво говориш, бе? Как може да кажеш така? Той съдебна зала, бе. Айде, де. Слушай сега, ти си извикан за бракоразводно дело. Га си роден. И аз съм се родил по черешово време. Га, брат, черешите, майка ми била по черешите и там е фанал коремо и аз съм изязнал колкото ме гледаш. Бе, година, дата не знаеш ли, бе? Годината е некъде измежду годините, ама дата ти че я намериш, защото си поучен. Слушай, бе, ти паспорт нямаш ли, бе? Я ма пашапорта му нези, че религото намирили, па мислили, че е некой тефтерци и си избасали газовете с него. Ма как ще си избършат га? Да го повтарям аз. Слушай сега, ти си извикан за бракоразводно дело, от страна на мъжа си свидетел. Таз другарка, виждаш ли я? Познаваш ли я? Виждал ли си я някъде? Чекай да го видим. Моля да това познавам. Да знаете, га съм гледал, какво съм се дървил 2 часа, значи го умаля. Бе, нас не интересува какво си правил, бе. Нас не интересува какво точно си видял. Седим си в гората, другаро съдия, и си цепим дърва. Цепим си дърва, цепим си дърва, цепим си дърва. По едно време усещам, се чуват някакви стъпки. Обръщам се, виждам те тази другарка, с още един се фанали и се прегръщат, се ливат. Прегръщат, се ливат, се прегръщат, се ливат. Я тръгна след тях. Не съм любопитен, ама викам тия мога да взема са най-бът. Ама молим се! Без такива си не зубе! Я реко мога да не се бъд. Абе, разбрай ми кой не направят, бе! Дай нататък, разбрай ми кой не направят. Да, за ебана нема говорим, нали? И легна она до учинка и почна да се боричка. Ту она отгоре, оно доле, она отгоре, оно доле, она отдоле. И по едно време другаро съдия, он като се беше изчервил целият като лимон. Че като си бракнал в гащите, като извади един такова голем кур. Ти казва да им казваш такива цинизми. Ще кажеш културно му, извади един член. Он извади един член, ама бая член беше. Абе направо курси беше, ма член да бъде както му вика, бе. Че като го размандахерца насам натам, он е ми ти член. По едно време като дигна роклите и като смъкна гащите. И я като видох, другаро седя, извинявайте, ма на путката членка да кан да знам се не объркаме па. Слушай, Штафанов, ще изхвърля вина навън, кайде де, путка членко, умраси ме имени, аз ги каза. Нас не интересува, те съркоплява ли са или не са съркоплява. Те от начало така бая се съркоплява. Те съркоплява, ама накрая като са фана, като му тегли едно бане. Марш, веднага напускай залата, кой го намери този, бе? Ма чека, бе, другаро съдия, аз така си го знам, така си го говорим. Ма искам да питам тази думичка член какво значи, откъде произлиза. Абе, че това дед ти казах да го казваш, бе. Дед викаш, че го мандаерцал, бе, я било. Ама член кур ли е, бе? Бамо, мамата. Та мене от теке сето за кур ли ма има, бе,